Стана ли? Да, стана. Добре. Опа си сладка, малка путка. Малко шунде. Така. Вървим на някъде, аз не знам на къде. Може да ме отвличат в момента. И аз няма да разбера. Виж какво е яко това дърво. Ето това там. И така. И в момента ме отвличат, ще ме направят проститутка в Турция. И няма да вземат 1 лев от мене. Защото днес съм отвратително грозна. И въобще не излизам хубаво на снимки. А по принцип на снимки не си приличам. Би трябвало да съм красива, но не ми се получава цаката днеска и съм много нещастна. Не приличаш на себе си. А? Днеска я не приличаш на себе си. Това беше мило. Това дърво е много яко. Да, беше го снимала сега. Направо, ако искаш да го фана, така да го прегърна. Гущерче, лапи си! Виж сега къде отиде. Вини глас. Ето го бе. Дуди! Виж ли го? Бъл красивичко. Имам глас, мана, дали го виждат те, които гледат. Въобще. Кои гледат. Къде се скри сега? Елатко, не бъде се срамозля. Повече няма го гоня, защото имам бръзна. Пожелай си нещо. Искам... Р. Добре. Р, нали знаеш кой е Р? Коя е? Не, говорим за Р. Да. За нея! За това става въпрос. Както и да е, нека да си го пожелаем, да духнем... Ти какво спожела? Аз пожелавам за друг. Друго Р. Както и да е. Знаеш каква песничка измислих вчера? На. Нещо ми става. Това е само, защото пътувах и се паривах и сега ми е весело. Къде сме? Нататъка. Натам ли сме? Добре. Кочо! Мокър ми е гъза, кома че не е мокър. Как ще не е мокър? Мокър е, виж. Не е мокър. Не е мокър, контриш ме тук както си искаш. Шарлатанка. Бе, сега ще снимам гъза да видиш. Момери си не дей. Някой мога да пострада. Представи си някаква снимка на моя гъстите като баница, т.е. като 2 баници. И някой умира, разбираш ли? Убила съм някой. Това е ужасно, не. Няма да го простя. Ще се самонаръгам. Къде отиде се? Не, молята. И там има хращчета. Да спиш къй слънце. Да, че ме снимаш така. Бе. Ние вървим и аз се крия. Защото е ужасно, когато светлината ми е гадна и аз говоря някакви пълни простоти. И така. Сега не поглеждай камерата, Тук обърни се. Тук тази. Секси. През есента. Ела да видим, да седим тук да видим клипчето. То колко е голяма тази пейчка, направо е гигантска. Чао!